Експеримент с истината. Практически пътеводител, за да открием истината вътре в себе си. Експеримент с истината е курс, който не е обвързан с някоя определена философия или религия, а докосва всички религии и философии. Каквото и да правите сега, седнете и се отпуснете. Дайте на себе си време за вашия експеримент с истината. Експеримент с истината. Курс 10 части, вдъхновен от учението на нейна свято Шриматаджи Нирмала Деви. Прекланям се пред всички търсачи на истината. Днес ще повторим най-важните моменти при издигането на вашата кундалини. Събуждането на кундалини от човека е разцъфването на семето, посято от всички велики превъплъщения – Кришна, Рама, Исус, Мухамед, Конфуций, Лао Цзъ, Буда, Джнанадева, Гуру Нанак и други. Кундалини е сила, която просветлява хората и чрез нея те правят нова стъпка в своята еволюция. Нейна свято Шриматаджи е развила един прост метод за събуждане на кундалини чрез нейната любов, спонтанно, нежно и без усилие. Желанието на Шриматаджи е да даде просветление на всеки, който го поиска с помощта на тази майчинска древна сила. Най-лесният начин да събудите тази величествена майка в себе си е просто да сложите дясната си ръка на върха на главата, както Шриматаджи прави, и да помолите: Майко, моля ви, дайте ми просветление. Шриматаджи нарича този процес Сахаджа йога. Спонтанна връзка между нашето внимание с всепроникващата сила на любовта. Сега ще преживеем издигането на кундалини заедно с Шриматаджи, което ще ни даде обяснение защо е толкова важно да се участва в този експеримент. Преди всичко смятам, че това е най-важното, което трябва да разберете за своята кундалини, и че себереализацията е самопознание. И този, който ви дава себепознание, е собствената ви кундалини. Щом се издигне, тя посочва проблемите в чакрите ви. Затова трябва да разберем, че ако искаме да знаем истината, трябва да се издигнем малко над човешкото съзнание. Т.е. трябва да получите своето просветление, второ раждане. Но дори някой да говори за центрове или чакри, за шакти или за каквото и да е, това са просто думи, думи, думи. Най-важното е да преживеете себереализация. Първото нещо е да се свържете с проникващата сила. Това е много лесно. Не може да се постигне с четене или с изучаване или справяне на каквото и да е. Не е умствена дейност, а живо събитие на влизане в Царството Божие, което е океан от радост. Моля, опитайте да разберете, че не дойдох тук да взема нещо от вас. Дойдох, за да ви дам нещо, което
имате право да получите. Простете на себе си и на другите. Не се чувствайте виновни. Седнете и се отпуснете, ако е удобно на пода с кръстосани крака, или ако на стол с крака на разстояние един от друг и без обувки. Сложете ръцете в скута си с дланите нагоре. Трябва да направите следните упражнения два пъти. Първия път Шри Матаджи ще ви показва какво да правите. Моля, поставете дясната ръка на мястото, което се показва. А втория път с затворени очи. Упражнението е по-ефективно с затворени очи. Поставете лявата си ръка към мен, което символизира, че искате да получите себереализация. Разтворете я добре. А дясната ръка ще използваме за захранване на центровете в лявата част на тялото. Първо ще ви бъде показано какво да правите. После трябва да затворите очи и ще се проведе събуждането на Кундалини. И така, първо лявата ръка към мен, а дясната на сърцето. Тук обитава духът. След това поставяме ръката в горната лява част на коремната кухина и притискаме силно. Това е центъра на нашето водачество. Преместваме ръката в долната част на корема и също силно притискаме. Това е центъра на чистото знание. Чистото знание се проявява върху централната нервна система. Връщаме ръката в горната част на корема и притискаме. След това поставяме дясната ръка на сърцето. После слагаме ръка на ъгъла между рамото и врата и завъртаме глава настрани, колкото е възможно повече. Завъртаме глава надясно. Този център се запушва, когато се чувстваме виновни. Сега, моля, поставете ръката си на челото и наведете глава надолу, притиснете от двете страни. Това е центърът, в който трябва да простим на всички. Сложете ръка отзад на главата и наведете глава назад колкото е възможно повече. Тук за свое собствено удовлетворение, без да броим грешките си и така наречените грехове, помолете за прошка от божествената сила. Сега изпълнете цялата си ръка и поставете центъра на дланта си върху фонтанелата. Това е много важно.
Наведете глава, изпънете пръстите назад колкото е възможно повече, за да има достатъчен натиск върху скалпа. Наведете глава, притиснете и изпънете пръстите. Тук трябва да движите скалпа бавно 7 пъти по часовниковата стрелка. That's all we have to do. Това е всичко, което ще правим. Now, please close your eyes. Моля, затворете очи. Those who are sitting on the chair, please keep both your feet apart. Тези, които седят на стол, да поставят краката си на разстояние един от друг. Now, please put the left hand. Поставете лявата ръка към мен, а дясната на сърцето. And right hand on the heart. Now please close your eyes and don't open them till I tell you. Затворете очи и не ги отваряйте, докато не ви кажа. Now here you have to ask me a very fundamental question. Тук трябва да ми зададете един основен въпрос. Можете да ме наричате Шри Матаджи или майко. You can ask the question 3 times. Задайте следния въпрос 3 пъти. Mother, am I the spirit? Майко, аз духът ли съм? Now, if you are the spirit, you are your master. Вие сте свои собствени учители, свои гуру, свои пътеводители. So now take down your hand in the upper portion of your abdomen on the left hand side. Горната част на коленната кухина и притиснете. Here now you have to ask another question. Тук задайте друг въпрос. Mother, am I my own master? Майко, аз свой собствен водач ли съм? Three times. 3 пъти. I have already told you that Вече ви казах, че не мога да насиля нищо във вас и уважавам вашата свобода. So I cannot force self-realization. Не мога на сила да ви дам себереализация. So now, please take your hand. Затова сега поставете ръка в долната част на корема и притиснете здраво. And press it hard. Here, I cannot force pure knowledge on you. Не мога на сила да ви дам чистото знание. So please ask 7 times. Затова помолете 6 пъти. Mother, please give me pure knowledge. Майко, моля, дайте ми чистото знание.
Say it 6 times because 6 пъти, защото този център има 6 листчета. As soon as you ask for pure knowledge, веднага, щом помолите за чисто знание, Кундалини започва да се движи нагоре. So we have to nourish the higher centers. Трябва да захраним по-горните центрове със собствената си самоувереност. So now raise your right hand and put it in the upper portion of your abdomen on the left hand ръка, side. горната част на корема и с пълна увереност кажете. Now here, with full confidence, please say 10 times, Mother, I am my own 10 пъти, master. Майко, аз съм свой собствен водач. Вече ви казах, че най-великата истина за вас е, че вие не сте тялото, ума, емоциите. Не сте тези навици, егото. But you are pure spirit. Но вие сте чистия дух. So now raise your right hand on your heart. Сложете дясната си ръка на сърцето. And here you have to say with full confidence 12 times. И с пълна увереност 12 пъти кажете: Майко, аз съм чистия дух. Божествената сила е източник на знание. It is the source of joy, източник на радост ocean of blessings. И океан от благословие. It is the ocean of love and compassion. Океан от любов и състрадание. But above all, it is the ocean of Но forgiveness. най-вече океан от прошка. And whatever mistakes you commit, И каквито и грешки да сме допуснали, те могат да бъдат напълно разтворени от тази сила на прошката. So now raise your right hand in the corner of your neck. Поставете ръка на ъгъла между рамото и врата. Your shoulder. Take it as far back as you could. Обгърнете мястото колкото се може по-добре. Now turn your head to your right. Завъртете глава надясно. Here you have to say with full confidence 16 times. Тук с пълна увереност кажете 16 пъти. 16 times. Mother, I am not guilty at all. Майко, аз не съм виновен за нищо. I have already told you that
Вече ви казах, че като прощавате или не прощавате, не правите нищо. Но ако не прощавате, ставате играчка в лоши ръце. Поставете ръка на челото, наведете глава и притиснете от двете страни. Кажете с пълна увереност: Майко, прощавам на всички. Кажете го от сърце, без значение колко пъти. Сега сложете ръка в задната част на главата и наведете глава назад колкото е възможно повече. Тук за свое собствено удовлетворение, без да се чувствате виновни и без да броите грешките си, кажете: О, Божествена сила, ако съм извършил някакви грешки, моля, простете ми. Кажете го от сърце, без значение колко пъти. Сега изпънете ръка и поставете центъра на дланта върху фонтанелната кост, която беше мека във вашето детство. Притиснете скалпа, изпъвайки пръстите, и моля, наведете глава колкото е възможно повече. Тук отново не мога да наруша вашата свобода и да ви дам на сила себереализация. Сега движете дясната ръка с натиск върху скалпа, така че скалпа да се движи бавно 7 пъти по часовниковата стрелка, казвайки: Майко, моля ви, дайте ми себереализация. Изпънете пръсти и притиснете. Сега, моля, свалете ръка отворете очи. Поставете дясната ръка към мен, ето така.
Наведете глава и с лявата ръка проверете дали има топъл или хладен полъх над главата. Не я дръжте върху главата, а малко на разстояние. Понякога се усеща горещина. Няма значение. Please put your left hand towards me. Сега лявата ръка към мен. And the right hand. You bend your head again. А с дясната проверете над главата дали има хладен полъх, който излиза от областта на фонтанелната кост. See if there's a cool breeze coming out of your fontanelle bone area. Проверете дали има хладен полъх. Now again, put your right hand towards me. Сега отново дясната ръка към мен, а с лявата проверете над главата. See it with your left hand. Now raise both your hands. Сега вдигнете двете ръце. Put your hands up towards the sky and put your head towards the sky. Дланите към небето. And ask any one of these questions. И задайте 3 пъти, който и да е от следните въпроси. Mother, is this the cool breeze of the Holy Ghost? Майко, това ли е хладния полъх на Светия Дух? Mother, is this the all-pervading Майко, power това of ли е divine всепроникващата сила на Божията любов? Mother, is this the Param Chaitanya? Майко, това ли е Парама Чайтаня? Ask any one of these questions 3 times. Don't doubt that if there's a cool Не breeze се coming, don't съмнявайте в този хладен полъх, air conditioning. който изведнъж от някъде се появи. Now take down your hands, please. Моля, свалете ръце. Put your hands towards me like this. Поставете ги към мен. Take down your hands. Put Наведете both the hands глава. towards me like this. Насочете двете си длани към мен по този начин и не мислете, можете да го Of направите. conscious awareness. Вие достигнахте съзнание без мисли. Ако чувствате хладен ветрец, вие се намирате в съзнание без мисли, радостни, удовлетворени, без желания, свободни и осъзнавате красотата на своето абсолютно същество. Тук завършва нашия опит с истината. Беше ни приятно пътуването с вас и желаем вашия експеримент с истината да продължи. Нека любов и мир да текат във вас и да изпълват всички ваши мигове с радост.